Здравейте, приятели! Днес ще ви покажа с това видео как да засетнете Autoresponder аккаунта си. За целта ще се отправим към Aweber. Аз ползвам Aweber, понеже това е най-лесната за употреба форма, най-надежната. Autoresponder е тул, без който нито един маркетър не може да работи. Няма как да се справиш с изпращането на имейли и с follow-up messages, което е задължително, ако си решил да правиш сериозни пари онлайн, така че задължително трябва да се вземе Autoresponder и аз препоръчвам Aweber. GetResponse също стана, но аз работя само с Aweber. Ето го и него, това е платформата. След като веднъж се логнеш, имаш back office, в който можеш да настройваш, да създаваш твоите листа, съобщения, форми, да видиш сабскрайбърите си или те, които си ти дали имейлите си, кой къде кликва и така нататък. От тук виждаш колко листа имаш и когато цъкнеш на някой от тях, почваш да работиш с него. А лист, това е създаването на лист, представлява създаваш съобщения, които да пращаш на хората, които ти се сабскрайбват, като за тази цел създаваш лист с твоето име, адрес и всичко останало, като в този лист, пак казвам, структурираш съобщенията и когато някой ти се сабскрайбне на Capture Page, веб формата или каквото и да е, той започва да получава от теб, като можеш да създадеш неограничен брой листа. А създаването им става много лесно, след като натиснеш Create and Manage List. Когато натиснеш Create, ще отидеш на секунда, само да ги заредим. Като натиснеш Create, ще дойдеш първо на тая Basic Settings форма. Тук слагаш своето име на листа, което е нищо съществено. Това е просто за да знаеш кой лист кой е. Никой няма да го вижда, освен хората, които са решили да се сабскрайбват, тъй като това се появява на subscribe page. След това имаш описание на листа, имаш име, от което ще получават имейли хората. Тук имаш имейл адрес, от който хората ще получават. След това имаш, тук трябва да сложиш имейл, на който ти да получаваш съобщения за нови сабскрайбъри. След като приключиш, даваш Save Settings и се отправяш към втората форма. Тук имаш име на компанията, сайта, на който да ги пратиш. Когато решиш да се с това, излиза пак на Unsubscribe Page, така че не е нищо съществено, но трябва да имаш някакви. Тук можеш да си конектнеш лист с кампанията с Twitter и Facebook. Това са snippets. Пак тук логото на компанията може да си сложиш. Аплодва се снимка, съвсем елементарно е, тук има upload. След това даваш пак save, когато привършиш. Правиш се към третия, което е Confirmed Opt-in, а това е когато някой реши да се сабскрайбва, тук избираш дали да получи имейл, на който да потвърди, или направо да се бъде сабскрайбнат. Препоръчително е да е off, от тук го включваш или изключваш, препоръчително да го изключиш, понеже така ще събереш доста повече лидс, тъй като по някакъв път имейла, който трябва да получат хората за да потвърдят, или няма да го видят, или ще попадне в спам и така нататък, така че ще изгубиш сабскрайбъри, затова го изключвай. Ако решиш да го включиш, от тук настройваш на каква страница да попаднат и къде, ето тук ти е линка, на който да отиде след като потвърдят, но няма никаква нужда да го включваш това нещо за сега. Това са общо взето нещата за листа, всичко е абсолютно елементарно. Има и обучителни видеа в Aweber, но това предполагам ще е достатъчно. Още веднъж да повторим. Името на листа, описание, име от който да получат хората, адреса, имейл адрес от който те ще получават. След това слагаш имейл, на който ти искаш да получаваш за нови сабскрайбъри. Сейваш второто пак, конектваш ги, сейваш, слагаш си логото. На третото изключваш, пак сейваш, ако включиш от тук настройваш стъпка по стъпка обяснено. Нищо сложно, но няма нужда да го включваш. И след като сейвнеш вече и тук, листът ти е готов.
След като стане готов, влизаш на съобщения и от тук започваш да добавяш съобщенията едно по едно. Ако искаш, можеш да ги добавиш, ако имаш код на кампания, слагаш тук кода на кампанията, зареждаш я и всички тези съобщения излизат и започваш да ползваш тях, можеш само да ги персонализираш и след това всеки, който се сабскрайби, ще ги получава тях, няма нужда да ги правиш едно по едно. Ако решиш едно по едно да ги правиш, това става много елементарно. Натискаш ново съобщение, изчакваш да зареди секунда. Последно време Weber е малко по-бавен, но явно все повече и повече хора почват да го ползват. Тук имаш заглавие на имейла, който ще изпратиш. След това отдолу имаш headline. Това ти е платформата, на която създаваш имейла. Имаш готови темплейтс, който от тези да заредиш. Както виждаш са доста, има всякакви. Направо ги зареждаш, да кажем ето този зареждаш. Той се появява отдолу и тук почваш да попълваш така и попълваш думите. Ако искаш да го премахнеш с хикчето махаш, остава само това. С хикчето махаш и остава. Ако искаш да добавиш нещо, ето нов параграф, нов артикъл, нов хедлайн. Тук може да добавиш бутоните, които преди малко в листа сложихме. Тук може да добавиш бутон за кликване, снимка, лого, сигничър и така нататък. Всичко елементарно. Ако искаш да добавиш линкове, когато почнеш да пишеш се носи на WordPress платформа, пишеш, след където искаш линк, маркираш и го добавяш тук. Тук отстраните излизат какъв да бъде линка и така нататък. Ето за снимката също можеш да я плоднеш. Тук да сложиш линка, на къде да отвежда снимката и всичко. Вече последствие, като започне да ги създаваш, ще видиш колко е лесно. Когато приключиш, натискаш Next, след това Next, избираш кой ден, кой час и така нататък хората да ги получават и след това даваш Save. По същия начин създаваш и следващите и след това излизаш. Аз направо ще изляза, защото не искам да създавам са друго. Колкото съобщение прецениш толкова, хубаво да имаш 40-50 поне и винаги имейлвай всеки ден, задължително. Само да го изтрием. Ако искаш да ги изтриеш, ето тук от хикчето натискаш, изтриваш го и вече го няма това съобщение. Следващия етап е Subscribers. Това са колко хора са ви са subscribнали, можеш на сегменти да ги разделяш. Преди 7 дена, 30 и така нататък, от вчера, от днес. Отдолу гледаш кои са, какви са, сейваш ги и така. Това са ти веб-формите. Веб-формите са ти Capture Pages, може да си правиш от тук, където събираш имейлите на хората. Правят се много лесно. От тук натискаш Create New Web Form и след това само тестваш и преправяш. Сега няма да ви показвам, тъй като ще отне малко повече време, но след като започваш ще видиш колко е елементарно. Ако пък имаш въпроси, тук има Help, имаш и телефони за контакти, имаш и имейли, където да питаш хората, всичко е абсолютно елементарно. Така че Weber е правилният избор, а пък и без него няма как да се работи, така че трябва да си го купите. Ако решите да занимавате с маркетинг, разбира се. Видяхте вече как работи. GetResponse също става, казах, но е малко по-сложен. А пък и да, става и той. Но това, което ползвате повечето хора е Weber, така че не виждам нужда да се обяснява за другите. Видяхте как се прави лист, видяхте какво е лист, съобщенията как се правят, виждате колко е елементарно, така че може да се отправите към Weber, да си го купите и да сетнете вашите кампании. След това успешна имейл маркетинг кампания. Това е от мен за сега. Чао!